интернет попадам на някакви индивиди, които сигурно не знаят къде точно е Германия и не могат да я посочат на картата, иначе се изказват, че лятото в Германия е един ден или температурите не са повече от 20 градуса дори и лятото. Ето тук виждаме какви са температурите в Берлин за следващите дни. Тук съм направил едно сравнение с температурите в Порто, Португалия. Това е държава, която е известна, че има 300 слънчеви дни в годината. А тук съм добавил и още едно сравнение за Пафос, което е в Кипър. Слънчев остров. Какво излиза, че температурата в Берлин е по-висока от Португалия, поне за Порто, и е еднаква с температурата в Кипър, поне за този период през лятото. И не, това не е някаква подбрана случайност на температурите. Всяка година, от когато съм в Берлин, е така. Жега, топли дни, окей. Има и такива, които не са много окей, но не е като по приказките на някои, които не знаят къде е Германия, да казват, че тук е леден ад и през лятото.